Здравейте, уважаеми зрители, ето го и предпоследния кръг от тенското първенство. След отпадането от Шампионската лига, Ахен ще се съсредоточат вече изцяло върху първенството и купата на Германия. Останаха само три мача до края на този сезон. И ето го първия. Всъщност единственото, последното домакинство срещу отбора на Штутгарт. Много тежки минути чакат Алемания Ахен от тук нататък, тъй като Штутгарт в матча за купата на Германия, да, загубиха тук с 1-0, но оказаха сериозна съпротива. Тогава го нямаше техният централен нападател Берг, който наказа доста жестоко Ахен във втория кръг още на купата на Германия с 3-0. Така, днес естествено Ахен ще търсят победата. Доста от играчите са уморени. Ще видите сега състават им. Штутгарт не се намерят в особено добра форма. 4-2-3-1. Хамид, Берарди, Кьоса, Мустафи, Курцава, Битенкурт, Овело, Ларсън, Кител, Волце и Мърфи. Това е състава на Ахен. Мърфи определено трябва да помогне днес. Штутгарт 4-2-3-1. Лено, Селоци, Тамаш, Нидемайер, Молинаро, Паневич, Матип, Амини, Оказаки, Траоре и, както вече знаете, Берг. Така, да пожелаем успех на Ахен и да победят днес, защото всичко друго, освен победа, ще означава лошо за Ахен. Естествено, Штутгарт, това съм сигурен, че ще играят много нахъсано днес. Иначе, през миналите сезони, само да видим тази ситуация. Хамид наистина трябва да даде всичко от себе си днес. 4-0 през първият сезон за Ахен, 5-1 през миналия. Ето виждате сега каква е разликата само между Барселона и Штутгарт. Пасът е към Кител, който шутира! Да видим сега! Не успяват футболистите Ахен да довършат тази атака. Сега, знаете, както казах вече, Мърфи определено ще е трансферна цел, поне така предполагам на много клубове. Топката е избита в тъч. Силно се надявам днес Ахен да победи, както и при визитата си на Вердер Бремен, защото да не се окаже този сезон пълна трагедия. Първо с отпадането от Шампионската лига по този наистина драматичен начин си беше, често казано. Само за няколко минути Ахен успяха да върнат надеждата в своите фенове. Ето че Мърфи сега спъна с един играч в него. Удар на Мърфи! Какъв удар само! Страхотен! Но ето че вратаря на Штутгарт се представя отлично с левия крак, просто няма значение с кой крак бие Мърфи, винаги е нещо наистина много опасно. Удар на Кьоса сега, няма той гол все още за Ахен. Има още какво да се развива в Кьоса. Така е, ето Байерн повеждат срещу Бохум. Ох, много напрежение в състава на Ахен така. Не, че са длъжни да спечелят титулата, но все пак имат реалните възможности за това. И да се надяваме да не ги изпуснат. Много добре следеше ситуацията, странична съдия. Към Кител. Дортмунд повежда също Шалке. Това, което се опитва да правят Ахен, е да пресират тима на Штутгарт още в началото, за да не отправят атаките. И това ще бъде дуспа за Ахен. Мърфи беше фаулиран в наказателното поле. Точно това щях да кажа от Тамаш. И сега да видим дали
Мърфи ще вкара гол номер 20 за себе си на този сезон. Прави гол и 1-0 за Ахен. Чудесно начало на този двубой. 26-та минута, Ахен повежда с 1-0. Не помръдна вратаря на гостите. Траоре сега. Кьоса. Ето, добър пас сега. Мърфи взе топката. Мисля, че не беше за него, но... Той реши да се открадне. Ето го Паневич. Знаем. Бивши играч на Ахен. Повеси си от топката Берарди. Молинар отвръща към Лено. Каква грешка на Лено? Още шутира ли Берарди? И какъв пропуск за Ахен. Невероятен пропуск, наистина. Тук трябваше да падне гол. Мисля, че точно това липсва на Ахен тази година. Мърфи сега подава към Ларсън. Ще успее ли Ларсън да достигне топката? Отговорът е не за сега. Не е при това един уборство. Оказаки. Мисля, че чудесно се справят Ахен в пресата срещу Штутгарт. Не им дават възможност да организират атака. Така и загубиха точки Ахен. Просто не успяваха да реализират така, не всичките си положения, най-чистите. И така е мачове, както също Шалке, Бохум. Можеха да решат още титлата доста по-рано. Кевин Волце. Курцава сега. Централен е Курцава към Мърфи. Битенкурт беше това, извинявам се. Края на първата част, как ще завърши тя? Траоре с топката. Иначе Кьоса те първа ще се доказва в тима на Ахен. Поначало не мисля, че е лош играч. Битенкурт към Мърфи. Упражнението от Барселона се опита да направи, но не му се получи. Това как ще завърши първата част. 1-0 за Ахен. Добре. Нещата за сега се развиват добре. Пълна преса срещу Штутгарт. И един гол в актива на Ахен. Също с гол номер 20 за Ахен. За Мърфи, извинявам се. Но Штутгарт определено нямат... положения, поне по-сериозни. Надявам се така да остане. Ето го гола срещу Лено, който не помръдна. Ще се видим вече през втората част. Започваме с смяна. Родригес на място на Тамаш. Дефанзивна смяна. Доста 0-0 имаме в матчовете през този кръг. Поне за първото полувреме. Волце така... Наистина нещата пред него не изглеждат толкова добре. Не знам как ще убеди тимът на Ахен, че заслужава място. Така е, вкара доста важни мачове, голове. Това никой не го отрича, но в крайна сметка просто не пасва чак толкова добре на играта на Ахен, за жалост. Докато виждате, например, Курцава се вписа добре. Кител сега опита се извеждащо подаване към Мърфи. Но наистина пропуска на Берарди си беше... голяма комедия.
Молинаро сега към Траоре. Траоре отново. Центране и отново топката ще бъде в Хамид. Спря се Битенкурт тази ситуация. О, това е много опасна ситуация за Штутгарт сега. Оказаки да видим какво ще направи. Ето че Овело се справя. Включи турбото. И ето Кеви Волце. Вижте, Байерн също взимат това, което се очаква от тях. О, това, този изглеждаш вас такител беше под всяка критика. Ето виждате, че Штутгарт малко взеха инициативата в свои ръце. Много се радвам, че грешат в финалната фаза. Китема два пъти заби топката в Мърфи. Паримичето го продължава. Оказаки. Паневич отново със страхотен пас към Мамини, удар! Хамид спасява! Трябва си чисти топката, Киоса го прави! Ооо, какво прави Паневич? Само вижте как те гради играта на... Няма да стане така, Кител ще се върне на... като централен халф, Лайтнер влиза на мястото на... Битенкурт Дидави, ето, влиза на мястото на Мини. И браво на Хамид, страхотно, страхотно спасяване, мисля, че за пореден път той доказва своето място в състава и че винаги може да се разчита на него. Мърфи подава сега към Лайтнер. Вижте, вижте каква разлика само между Кител и Лайтнер. Не е лош играч Кител. Ларсън доста се чуди как преди не знае какво да прави. Добре покриха този път играч Сенахен в футболисти на Штутгарт. Кител се пробва нещо. Удар сега на Овело и Лено отново с много важна намеса. Кевин Волце продължава да владее Кевин Волце. Курцава към Ларсън. Увело сега, може би фал? Не, съдята според съдят няма фал. Мисля, че беше това чист фал. Дивим сега Дидави в 84-та минута ще стъжди ли този ден на Ахен. За сега не. Ооо, какво направи този играч на... на гостите не видях. Кител сега на него място все пак ще влезе. Мой много се измори и той... Дано да възстанови формата си Кител след тази контузия, наистина малко неприятно стана. Кара един гол, бах, на място на Паневич. Интересна смяна, според мен Паневич се справяше доста добре. И виждате, просто все на Штутгарт се борят те за титулата. Какъв натиск са оказали в момента на Ахен? Хамид към свободния Курцава.
Трауре. И топката там ще бъде върната към Хамид. Който чисти също топката и победа за Ахен 1-0. Задържат лидерската си позиция и са на една победа от шампионската титла в Германия. Дали това ще стане, драги зрители? Дали Ахен ще имат силата да победят Вердер като гост? Много тежък двубой, тъй като, доколкото знам в момента, Вердер победиха като гост, ако не се лъжа. Не знам какъв ще е матча на Байер Мюнхен, но Ахен са много близко до сбъдването на една много голяма мечта, а именно да бъдат шампиони на Германия. Тежък, тежък матч се очаква с Вердер. Да се надяваме, че ще имаме отпочиване на играчите. Знаете, в този матч взеха участие и доста от резервите, така че с помощта на Тонев, може би с Страсер и Опара, да се надяваме просто да станат нещата както трябва в следващия кръг. Ето отново, всъщност няма какво да гледаме, голът е от Дуспа, 4-0 за Байер Мюнхен. Сериозна победа, 7-60 за Хамид, напълно заслужена оценка. 7-1 са ударите, 4-1 в чертаните, 57-43 в на топката, един корнер в полза на Ахен. Ето ги резултати от предпоследния кръг. Кайзер Слаутерн Херта 0-0, Кьон Хамбургер 0-1, Майнц 0-5 Хановер 0-0, Хофенхайм Вердер 0-1, Байер Мюнхен Бохум 4-0, Борусия Дортмунд Шалке 2-1, Борусия Мюнхен Гладбах Леверкузен 2-3 и Фрайбург Волсбург 0-1. Класирането, ето виждате, Алемания Ахен с 80 точки, само победа от ставането на шампион. Наистина, да им пожелаем успех срещу Вердер, които се намира страхотна форма в момента. Много лошо за нас. Байер Мюнхен с 79, 13 точки надолу, 66 за Леверкузен. Хамбургер с 59, след това 50. Това е, значи Леверкузен ще се класира директно за шампионската лига. Хамбургер ще играят квалификации. Също така, Борусия Дортмунд ще играят в Лига Европа, а Шалке и ето матча за Вердер ще определи какво ще става и при тях. Надолу Велсбург, Хофенхайм, Хановер, Штутгарт, Кьон, Фрайбург, Майнц 05 и борбата остава отворена за Борусия Мьонхенгладбах и Херта. Дворите на Кайзер Слаутерн и Бохум вече изпаднаха, както знаем. До следващия кръг, победа срещу Вердер и сме шампиони.